Погледнахме онази близо 2000 метрова черна стена, мрачна, негостоприемна, равнодушна и ни чака с апетит. Предложих на един-двама от моите партньори да отидем на Айгер. Не се получи и Методи от раз каза: да, отиваме. Сега обаче трябва да го осъществим. А тя е прочута, тя е, както се казва и казваха, стената на смъртта. Много жертви е взела тази стена. Слизаме в Интерлакен, спиме една вечер по някакви пейки и на другия ден сме под Айгер. Прогнозата беше отвратителна. Спахме на първия бивак и след това, като се изсипа тази стена, тя е 2 км над тебе. Изкачихме се 500 метра и разбрахме, че тая няма да биде. И оттам тръгнахме да спасяваме кожата. С големи усилия стигаме до там в средата на стената има един тунел. С големи митаста най-накрая успявам да се добера до тунела и бодро почвам да крача навътре и изведнъж една решетка такава от дебели железа. Няма път. По средата на стената има перпендикулярни отвори на тунела. Има прозорци, откъдето са панорамни прозорци, там влака спира, хората слизат, гледат панорамата, след това се качват пак на влака. Големи усилия, всичко това е под мокър дъжд и сняг. Успявам да се добера до прозореца, закачвам се за рамката. Методи е 20 на метра под мен. Викам: Мето, ще чупа прозореца. Той вика: потропай още малко. В това време слушам дрън, влакчето пристига на спирката, която е там. Появяват се група японци, които му махат с ръка. Той отчаяно прави знаци да отворят нещо прозорче или да извикат от персонала. Аз им тропам и правя така. Отворете. Те викат: ау. В това време влакчето прави дрън. Те се обръщат, изчезват. И по едно време се показва там някакъв швейцарец. Той само като му видя и вика: чакай, не чупи. Мене ми изтеглиха там положив, защото аз целия съм мокър следена вода. Това струва 2500 швейцарски франка. Ние имахме всичко 50 швейцарски франка. Дойде влака, умърлоше ни на Клайне Шайдек, се прибрахме в София, унили. Не сме казали на никой, разбира се, че сме отишли и на Айгер, защото тогава такива беха времената, че от федерацията щеха да ни разкажат играта. И това беше първият опит да Айгер, първото ни запознаване. Обаче, мерака за Айгер остава и ни яде отвътре. Как да стигнем?